И днес искам да ви кажа, че след един час те... Да, след в 4:30 ще стримвам след това приложение. Но за сега ще гледаме малко битки на Clash Royale. Ще си говорим. Та за стримването след един час казах. Сега няма да гледаме мои битки. О, да, забравих това още от много време. Започна Classic Challenge. Ето сега ще гледаме битки. На коя арена, на коя арена, на коя арена. Хайде на 11. Да гледаме тази битка. Ще видите как ще стримвам. Доста яко. Само тази битка ще изгледаме и очаквам след един час да стримам. Озър 9 лет. Моят е четвърти. No. Добре са и то ще е навреден. То доста малко. Голем дек. Голем дек къде остава. Не мога да ви кажа. Ето ги лити почти на макс левел. Ето и Тимих, но ние почти пак на макс левел. Сега ако пуста изръч. Ого, отиде. Няма шанс. Хора, няма никакъв шанс този тук китаец. Дори не мога да му произнеса името. Няма шанс. Голем ще се размножи и ще стане зле. Хоп. Сега, този даже не удари. Той въобще не си прави труда. Тесо. И да ви кажа, че ще стримвам не само на Clash Royale и на Clash of Clans, на двете игри в един стрим. Това мога да съм. Royal Giant да ви кажа, че много си използвам тази игра. Ого, аз не видях полите хора. Дали ще има бърстава? Мисля да изгледаме още една битка. Ето, няма шанс. Добре. Има малко шанс. Ако пусне узър при голема. Добре, така сега. Снимам казва. Добре, че узър да не удари. Това ако при мен беше удари. Добре, стане горе-долу някакъв обещал. Но, ако пусне тук, Хоки тук, Royal Giant, ще стане много зле. Мисля, че има някакъв шанс, освен Royal Giant. Готово е, този би. Браво, човек. Сега ще гледаме още една батъл. Нека да видим кои. Да разгледам. Да търсим някои хубави. Банди. 11, 10 или? Не.
Уизър. Виждате, бандита източи почти целия Уизър. Пусни екзекюшенър, бе. И Айс Уизър. Ето и бандита пак. Ето го екзекюшенър. И то бандит на 11 левел на 3. Сега ако му пусне Хоки Майнер. Дълъг прецакваща карта. Да, знам, сега ще кажете дълъга не е толкова прецакваща, но прецаква при елити Хок Райдер. И вижте, обащалка. Видяхте ли? Обащалка. По-друго му изправи. Браво, бе. Ще отпуснем един там, може да запушим. О, той било заради Мирора ми трети. Не видях, че го има. Хора, пишете ми долу в коментарите Lumberjack или бандит. Според мен е Lumberjack. А така, Айс Уизър. Айс Уизър не помага, защото тези знаят как да играят, защото Айс Уизър да помага да забави това, като пуснеш фарбол, той ще се отдалечи Айс Уизър да ще го убие. Беше интересна битка. Върви. Заболен. Ако бие този Prime Takes, ще умре. О, може ли? Браво, мъчо. За това мисля да е за това видео. Надявам се да ви е харесало и чао!